Аз те чаках до сега. Мъква е, бе. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Happy Wheels. Не е забавно. Но на мен ми е. Мхм. Просто обожавам, като си изгубиш времето. Това е направо... Божествено! Добре, добре, аз твоето ще изгуба. Ти вече ги, ти нищо не правиш без това за тях. Да, не бях играл играта в продължение на една година, тъй като направи сериозен проблем на канала ми. И мисля, че вече всичко е наред, така че нека видим какво ще открием днес. Преди да изберем първото ниво, не забравяйте да харесате клипа, ако искате още на тази поредица, като нека се опитаме да мим 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А линк към канала на Монстъра може да откриете долу в описанието. И също така, хора, не забравяйте да ходите и да протестирате срещу Бойко Борисов. Искам да разбиеш тази колона. Разбий, трябва да я разбиеш. Чакай! Хай, огън! Хвърлиха ми огън! Ама типа си такъв вързал индивид. Минавам през него. Без диска. Феникс. Това си ти! Летящ монстър! Това дракон или това е... Не знам. Блъсна ме! Феникс с 4 крака е това. Чакай, чакай! Не, нещо ще стане! Оооо, пронизвация! Ето заради това спрях тази игра. Брат, чакай малко. Това е направо все едно майка ми, като чуя, че почваме да снимаме, идва да разпростира. Винаги! Така, хвърлим огън. Сега трябва да го ударя. И да се пазя. Не! О! Оцелях този път! Така! Засилвам се за втори рунд! Ей, сега тук си брал лайката. Не, напред! Мале колко ти върза. Да, нали? Последната секунда. Айде, умирай, бе! Малко не, кръв. Щупи ръката на детето си. Ако не друго. Минах през това. Добре. Това беше чиста вързия. Убих го! И това беше убийството на очевидно, Феникса. Феникс умират като ги блъща с колело. Да. Клик, паркур, така, започваме. Мале, трябва да съм бърз тука. Така, добре, започваме. Аз на това тежко ще съквам. Кво да направя? Дебни внимателно, ще ще взема... Стена. Стой! Невидима стена. Айде, съкни го. Ясно, ясно, разбрах. Кво трябва? Когато платформата е долу. Сега! Хопа! Стената! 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 Не брат, стената, тавана. Не знай! Очертано ти, брат, очертано ти е с прекъсната линия. Толкова ли си тъп? Ти го мисна! Ти го мисна, знаеш и къде е! Не! Оф! Така... Защо си мръдна мишката? Готово! Браво! Добре. Трябва да скочиш, май. Чу. Да. Това тук са е лесна част. Опа. Тук ще ти е трудно. Не, няма да ми е трудно. Това ми е любимото. Това е физиката за това нещо, по дяволите. Не знам, много е счупен. Айде, направи го! Виж! Отдобяме диамантче! Така, хващам диаманта. Това не е диамант, това е чадър. Това не е диамант. Често казано, аз не знам какво е. Къде трябва да го... ударих се в нещо. Айде между облаците. Просто давай газ напред, има си стрелки надолу малко. Абе то си има обаче, чай, на къде, къде трябва да го откарам? Ние в момента къде се намираме? Никога не карай бавно. А точно винаги карам бавно. Братам, аз не виждам къде съм. Газ, бе. Давам, Айде, оле майко. Той... Ще ти си доставчик, човек, честно. Нали? Точно преди да стигне пратката, я чупя и... Стой са, ето тук трябва да го доставя. Абе брат, не е нужно си толкова... Айде, вземи диаманта! Твоята семка. Дего, как си пуши цигарка? То си купува диаманти, а има някакво ванче за 500 лева. I am a van! Уау! Така, хора, попадахме на ниво, където трябва да си правиш лице и сега аз и монстъра ще си направим по едно лице и вие долу в коментарите искам да гласувате на кой лицето ви харесва повече. Така.
Избирам му ето тези лоши очички. Ще му сложа една мазна усмивчица. Ето така. И декорация. Не, смей да сложиш това, което мислиш, че ще сложиш. Е, това ще сложа. Първото. Панделката ли? Това е папионка. А, папионката, да. Така. И я да видим са. Не, мисля, че сме готови. Дами и господа. А, зарежда. Ето го моето лице. Чакай. За мен, бе. Човек с там папионката изглежда като дявол, че дето му излизат някакви рога, да, само че отдолу. Ай. Като брадят дявол, я дай са, аз да ти направя, видиш колко лице ще измисля. Ай да жълто. Жълто, добре. Така, започваме с жълтото на монстъра. Така. Очи. Колко корени очи? Първите. Така. Ти само на едното ли ще залагаш? За сега, да. Я му уста. Кажи ми, че ще е тая. Да. Как си знаех? Украсата ми е много интересна, каква ще ти е? Гопник шапка. Това? Гопник шапка. Това? Да. Не знаех, че така се нарича. Не се нарича така. С козирка се нарича шапчица. Така, я да ме сега какъв изрут направи. Прекрасен ще бъде. Оле-ле, направих си чисто емоджи, не. Да, ти си направи точно емоджи. Само че за шапка. Той има такова! Ти взе всичко хубаво! Домино ефект. Какво е това ниво? Ми предполагам, че ще гледаме ефекти на Доминус. О! Доминус? Тръгва отгоре! Уау. Тия са много сатисфайнг. Гледай са. Да, знам. Бум! Блъска горното. Не си се вижда какво ще се случи. А тук какво ще стане? Това отгоре ще се пусне са. Шатирана точката и ще освободи пляс. Другото топче. Сега това ще бутне горните, като стигне до зеленото. После ще бутне жълтото, топката ще тръгне. Там може би ще получи буст или ще... Ей, монстъра, коментатора! Тук е смъртоносно обаче. Трябва да се засили. Абе, не съм сигурен. Бум! Така. Прескочи го, сега ще бутне Супер Марио. Супер Марио ще тръгне да ходи. Ето го! А, виж как пуснах. И сега? О! И са всички. Аз отивам също с него. В асансьора. Асансьорно състезание и сега някой ще... Марио ще бутне тази зелена чудесия. Чакай, назад. Ще убия гъбата ли? А, не, ще виж, умене! Ай, сега ще убия гъбата. Сега ще убия гъбата с нея, после ще гъбата ще побегне към лавото. Ох, сплеска го. Не познах, ужас. Взима ли лавото и се връща назад. Какво направи това? А, отвори си вратата. Отвори си вратата, сега ще бутне топката и тя ще почне да бута други доминуси. Чай, топката трябва да ми отвори на мен. Асансьора ще те върне надолу или ще трябва да мине. Ей, така. Значи имаш малко активност в това. Да. Оле-ле. Пляс. Ей, чакай. Това е много Potion! Minecraft Potion! Пляс. О, финала беше готин. Да. Чакай. Спираме алармата. Ние сме в опасност. Човек, коя година сме? Моля? Не знам, може би. А това има електрошок! Как мога да го спра? 2500-ната може би. Така? А, не! По-скоро се зарежда. Зарежда се батерията, цъкния. Е, цъкнах я, ама там ли трябва вляза? Ми да. Как? Ми, така. Не виждаш това отдолу. Така. Готово. Заредихме го. Не мисля, че така работи. Ми не знам. Трябва ги прескочи тия шкафчета. Така. Брат, много съм дебел. О! Айде, робот! Видях. Я да не ми носиш? Удари го, трябва да го убиеш. Вземи му тостера. Си го взема с мен. Не, тостера ми. А, падна. Чай са. Бутона, с мишката го цъпне. С бутона потегляме на някъде. Така. Знаеш, хората са лоши, виж какво пише. Кафе! Моля да го отворя, да. Това е на Илон Мъск мечтата, човек. Роботи кучета! Смачкай го. Гадно куче! Тук има за поправки.
Моля, скача по това. Не, не ми дава. Не, не може. Тук има нещо смъртоносно, трябва да внимавам. А, виж отгоре някой идва! Да, робот, не виждаш. А, хора пише. Стой. Да, надолу са хората, нагоре са роботите. Значи, роботите са поели... Котка, какво е това, робот? Управлението на света в собствените. Оле, ле, това не е човек. Go away, Макс. Не, няма да се махна. Това го взива робот. Те ти щупя краката. А, не мога да мина всъщност. Трябва да мина отдолу. Трекът, нека... Аха, да. А, мале! През тръбите. А, е труп на робот. Така. Мишка. Опа. Са назад и трябва върва. Я да видим тук какво може да вземем. Радио. Enjoy ли е радиото? Не. Не, не го пребуждай. Внимай. Useless. Робот спи. Пише useless guard. Ето като е useless, как да... Кво да направя? Еми това е робот, как спи. Но отивай напред. Чакай. Не работи. Добре. Така, опа, насам какво имаме? А, робот! Ай! Не, ще ме стреля! А, още ще стреля! Чакай то, колко пъти ще стреляме? Нападни го, шипни го. Ма нападни го. Скочи! А! Мале, как ти върза? Стой! Ама, чакай, той стреля постоянно! Ама защо не тръгна сега да го шибнеш? Ми постоянно ще стреля там. А, май губих! Не мисля, че губи, мисля, че му ще пи ръката. А, добре! Така, тук го режат! Ужас! Така, лошо! Моля да вляза, не, не мога. А, тук само роботи... Допускат, ама нищо. Така. С този асансьор предполагам нагоре. Да. Мале, ще спася света от роботите. Ще спасиш ти. Quick boost. Топа няма. Сега трябва да се катеря вече. Моля. Оле-ле. А, чай, той се качва сам. 89 часа по-късно. Добре. Най-накрая съм отгоре. Мале, виж в какво се е превърнала земята. Ай, апокалиптичен свят. Ох, чай, че си удари главата. Да ти разбиеш главата. Брат, не мога, прескоча. Съкваш. Съкваш. Не моли да изляза от другаде? Не. Не. Ти просто скочи преди да си... Василе, ти имаш и мозъчни клетки. О, прескочи го, така. Робозон. Ей, човек, виж, това е... А, човешки черп... нос ли е? Да. Аз помисли, че е носа. О, мале, че... мале, какво е това, бе? Аз между другото съм назад и не виждам ясно. Това е някакъв гейзер, сигурно. Да, къща! Си, че... Чай, че може да е нещо опасно вътре. Няма. Цъкни върху мен, какво е това, телевизор? Краша ти компютъра ми. Не, не знам. Разбира се, че ще е капан. Това е капан! Най-клише е историята на планетата. Чакай, аз скипнах диалога без езика. Какво са? Това трябва да го бия ли, бе? Да. Оле-ле. Как играта тук отгоре, това ми хареса най-много. Стой, бе! Оле-ле, ей, сега си брал лайката. Как излезе едно пикч? Майко! Това ти оцелете е супер безполезен, що за капан е това? Теникия! Капан да го хваниш някой тостер най-много. Брат, не знам какво ще ми направят, затова по-добре. Питато ще ти охапа. Стой! Не трябва да влизат там! Не, трябва да влизат или не? Ааа! Що за капане да не пуснеш някой да влезе някъде? Добре! Успях да го победя. А, щупи се! Уху! Браво, бе! Убихме ги! Айде! Ами, това ще бъде от днешният епизод на Happy Wheels. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!